Проектът бюджетът за 2022 година беше обсъден вчера на заседание на Комисията по бюджетна политика към Националния съвет за тристранно сътрудничество, а утре се очаква работодатели, синдикати и управляващи да продължат с коментарите в рамките на тристранката. Сега ще обсъдим темата с Станислав Попдончев, заместник-председател и главен финансов директор на Българската стопанска камара. Добро утро! Добро утро, господин Николов. Благодаря ви, че приехте поканата ни. Господин Попдончев, нека да не бъдем черногледи и да започнем позитивно. Какви са достоинствата според вас на проекта бюджета за тази година? Подкрепяме, както и повечето организации, които вчера присъстваха на Комисията по бюджетна политика, подкрепяме отделни мерки. Това са, например, подкрепата за бизнеса, пряката подкрепа, която е в размер на около 860 милиона, по мерките 60 на 40 и компенсациите за цените на електрическата енергия. Разбира се, подкрепяме отпадането на данъка върху лихвите по депозитите, както и намаляването на размера на данък уикенд, без да знаем още какво означава неговото минимизиране. Но определено това е една добра мярка. Също добра мярка е повишаването на индивидуалния размер на ваучерите за храна от 80 на 200 лева, както и повишаване на общата годишна квота за ваучери за храна на 1 милиард лева. Знаете, миналата година на два пъти имаше увеличение на квотата. Последно беше 480 милиона с актуализацията на бюджета, но тези средства се изчерпаха още до средата на месец ноември. И за декември и за януари продължават и операторите, и бизнеса да нямат ваучери за храна. Сега квотата е определена на 1 милиард, което е повече от двойно. И считаме, че това е една добра мярка. Казахте, че подкрепяте компенсациите за високите цени на електроенергията. Има компенсации за природния газ за битовите потребители. Знаете, такива са предвидени. Обаче други държави действат по друг начин. Избягват това преразпределение и връщане обратно на сумите, като намалят акцизите и ДДС-то върху енергоносителите. Обсъжда ли се това от вас? Този на по-ранен етап се обсъждаше от намаляване евентуално на ДДС и на акцизите. Не срещна разбиране от страна на Министерството на финансите. Така че последния вариант е мярката за компенсиране чрез директна подкрепа от държавата. Тук стои, между другото, специално с компенсацията за месец декември, един много сериозен проблем. Чисто с гледна точка на това, в коя година ще се обложи данъчно прихода от тази компенсация, от тази държавна помощ. Защото тя се отнася за декември, а ще бъде получена вероятно през месец февруари. По тази тема също сме инициирали писмо от Асоциацията на организациите на българските работодатели съвместно с Института на дипломираните експерт-счетоводители. И това може би по-нататък в разговора ще стане ясно, дори пък и прогнозирано в увеличението на приходите от корпоративен данък, които са доста драстични в бюджета за 2022 година. Имате ли отговор от Министерство на финансите и от НАП? Очакваме среща, на която да проведем. Тя, разбира се, ще е доста експертна, защото касае изцяло счетоводно и данъчно законодателство и третиране, но е много важно да се направи скоро тази среща с оглед на напредналата фаза на подготовка на годишните финансови отчети на предприятията, защото не е без значение. Знаете, последната вноска авансова по корпоративен данък беше направен още в ноември. Едва ли някой е планирал и сега да го изненадат бизнеса с това да плаща и допълнителен корпоративен данък върху компенсациите. Това ще бъде наистина ще бъде доста по-тежко. Казахте, че приветствате и промените, свързани с ваучерите, вдигането на тавана на ваучери от 80 на 200 лева, както и увеличаването на общата сума. Има обаче коментари, че по този начин ще се намалят евентуалните приходи в бюджета от социални осигуровки. Какво е мнението ви? Възможно е да стане така и безспорно сигурно ще стане така в някаква степен, ако приемем, че тези ваучери заместват част от дохода на работниците и служителите, които те получават като трудово възнаграждение. Но тук друго е важно да отбележим, че бюджета и хазната не би следвало да има притеснение, доколкото всички потребени ваучери, които влязат в търговската мрежа, там е 100% сигурно възстановяването и прихода от данък върху добавената стойност.
няма как те да отидат за покупка на стоки, които няма да бъдат отчетени в хазната. Така че не мисля, че ефектът от намалените осигуровки ще е много голям. За справка, в една голяма част от другите европейски държави това са го осъзнали много отдавна техните правителства и таван на квотите за ваучери не съществува. Започнахме темата за осигуровките. Да я довършим, ви предлагам. Какво е мнението ви за предложеното вдигане на максималния осигурителен доход от 3000 на 3400 лева, както и на минималния осигурителен доход? Специално вдигането на максималния осигурителен доход беше доста изненадващо, доколкото предварителните разговори бяха това, ако се случва, да се случи след 1 юли. Тъй като правителството в коалиционното споразумение ясно са регламентирали, че предстои анализ на пенсионната система, който ще е готов до края на юни. Сега ние бяхме изненадани с едни 400 лева повишение на максималния осигурителен доход, което е 13,3% от съществуващото положение. Не става ясно защо се случва точно сега, на базата на какъв анализ е направено това нещо. И всъщност ние по този начин наказваме хората с по-високи доходи, защото не им даваме нищо насреща. Не е ясно каква политика се провежда с вдигането на максимално осигурителен доход. Ще ви кажа, например, не се повишава максималния размер на пенсията, който е показател свързан с максимално осигурителен доход. Не се повишава или не се предвижда повишение на максималния размер за обезщетение при безработица, който също е показател свързан с максималния осигурителен доход, но за нас просто не е ясно каква политика провежда правителството с това вдигане на от 1 април на максималния осигурителен доход, на база на какви разчети е направено, освен заявката, че трябва да бъде съотнесена към средната работна заплата, което за нас също е неправилно, защото той би следвало да се съотнася към средния осигурителен доход, а не към средната работна заплата. Но като цяло това е първоначалното впечатление, че изземваме по-голяма част от дохода на хората с по-високи доходи за осигуровки. Насреща ни им предоставяме осигурителните права, които би трябвало да бъдат срещу тях. Да не говорим, че при равни други условия това говори до намаление именно на доходите на тези хора. А пък от фискална гледна точка, ако гледаме, ако имате едни около 190 000 души, които се осигуряват на максимален осигурителен доход, това са около 200 милиона на година допълнително общо в пенсионната и в Националната здравна осигурителна каса, което на фона на 13 милиарда за пенсии просто е нищо. Нали? Ако някой очаква да финансира пенсионната система именно през тези 400 евро увеличение, вероятно едва ли това са имали предвид. А в проекто бюджета е заложено и рязко увеличение на минималния осигурителен доход за заетите в селското стопанство. Очаквате ли напрежение по тази тема? Генезиса на проблема вероятно е по-назад във времето, не е много изяснен, но дълго време не се е повишавал този минимален осигурителен доход за земеделските стопани, за тютюнопроизводителите. В същото време такова рязко повишаване от 420 на 710 лева, което представлява 69% ръст в рамките само от миналата година и то това ще влезе в сила още от 1 април, със сигурност ще породи доста сериозно напрежение и проблеми при тях. Може би трябва да се мисли, дори да не се е вдигало известно време, трябва да се мисли за постепенно и плавно повишаване на този доход, за да няма сътресения, особено в година с висока инфлация, с високи цени на материали, на суровини, на електроенергия. Не знам доколко това няма да изправи пред фалит част от представителите на този сектор. Господин Попдончев, реалистичен и постижим ли е заложеният икономически ръст от 4,8% за тази година, предвид факта, че световните институции, международните институции, като Световната банка, Международния валутен фонд, ОИСР очакват по-нисък растеж в България с между 1,5% пункт? Да, към тях можем да добавим и Fitch, агенцията за кредитен рейтинг. Най-близо сме до прогнозата на Европейската комисия 4.1. Fitch и Световната банка дават 3.7-3.8.
доста се различаваме. Обикновено не сме наблюдавали чак такива различия в прогнозата на Министерство на финансите от прогнозата на Европейската комисия и на Световната банка поне. Как обосновават този растеж от Министерство на финансите? Да, в средносрочната бюджетна прогноза той се обосновава основно с ръст на инвестициите и то на държавните инвестиции. В голяма степен се залага на Националния план за възстановяване и устойчивост, от който се очаква поне 2,5% пункта от тези 4,8 да дойдат именно там, което според нас е един най-малък риск, доколкото ние изпуснахме възможността да имаме авансово плащане по плана и в момента трябва да първо трябва да се одобри и след това да стартират проекти, по които ние да извършим плащанията, след което да чакаме възстановяване. Други въпросът до каква степен имаме готовност с такива проекти, които в рамките на тази година да могат да стартират и да бъдат инвестирани средства в тях, така че да допринесат за повишаването на този ръст. Очевидно инфлацията също ще участва в по-високата инфлация в този прогнозиран ръст. Частните инвестиции почти не се виждат вътре. Дори в средносрочната бюджетна прогноза е записано, че преките чуждестранни инвестиции се очаква от 2022 до 2024 ръст им да се запази на ниво 3,7% от БВП, което означава, че правителството си представя някакво задържане на чуждестранните инвестиции по-скоро на някакви нива. Това ниво е по-ниско, да речем, от това, което имахме през 2020. Тогава те бяха 3,9% брутния вътрешен продукт. Така че оптимистично е, защото се разчита основно на Националния план, както споменах, и на капиталови разходи, които са доста завишени спрямо миналата година, с още 4,5 милиарда, 117% е ръста спрямо предходната година, а България традиционно не успява да изпълни капиталовата си програма. Тоест тук, вероятно, ще може да се окаже, че ще имаме доста сериозен резерв и не стартирали проекти и не направени разходи. Новото коалиционно управление постигна споразумение за реформи в редица области. Има ли ги тези реформи подплатени ли са в предложения проекто бюджет? Българска стопанска камара от години настояваме бюджета да се прави програмен бюджет с ясни програмни цели и с ясни индикатори за тяхното изпълнение. За съжаление, не го виждаме и сега в този бюджет. Голяма част от реформите, които също бяха договорени, не ги виждаме в бюджета. Вероятно, защото за голяма част от тях пък беше предвидено да се извършат редица анализи в редица сфери. Това предполага, вероятно, и актуализацията на бюджета от 1 юли, което надявам се тогава да ги видим, но това също е много лош сигнал, защото така бизнеса няма никаква предвидимост и никаква устойчивост. Ние в рамките на една година ще работим за сега по заявки поне по 3 бюджета. Един удължен от миналата година, актуализиран до 31 март. Сега ще работим от април до юни с този бюджет или този, който приема Народното събрание, и от юли месец ще имаме изцяло нов бюджет, без да знаем в него какво ще попадне, дали ще са само реформи, дали ще има и в политиката по доходите също някакви изменения, тъй като се чуват и такива желания за още по-голям ръст на минималната работна заплата, както и на осигурителния доход. Какви други резерви имате спрямо предложения проекто бюджет, което не сме обсъдили досега с вас? По-голямата част ги казвахме. В политиката по доходите може би не споменахме минималната работна заплата, повишаването. В първоначални разговори коментирахме, че с Министерство на финансите, че тя сега ще се вдигне и ще се запази в следващите 2 години от бюджетната прогноза. Разбира се, пък средносрочната бюджетна прогноза е записано, че в момента, в който излезе директивата за минималната работна заплата, ние ще се съобразяваме с нея. Очевидно има някакво разминаване. Другият въпрос е дали такъв ръст на минималната работна заплата, който изпреварва производителността в тази фаза на икономическия цикъл в момент на криза, няма да действа допълнително проинфлационно, което пък в някакъв момент да забави потреблението. Доста интересни други наши предложения, които традиционно сме предлагали в годините и сега продължават да не се отразяват. Първите 3 дни от болничния остават за сметка на
на работодателя. Много странно за нас е, разбира се, ние сме за повишаване на доходите и за повишаване на възнагражденията, но, например, ще ви дам увеличението за втората година от отглеждането на дете за две години. Това обезщетение за втората година в момента се равнява на 710 лева, тъй като върху него няма данъци и осигуровки. Това представлява, ако работите на възнаграждение, това е около 915 лева брутна заплата, която е близка до медианната работна заплата в момента в страната. Срещу това нещо ние казваме, че ще дадем близо 90-96 милиона за безплатни ясли, детски градини и за обезщетение на родителите, които не са успели да запишат децата си в детска градина или ясла. Тоест ние какъв сигнал даваме? Даваме разнопосочен сигнал. Искаме да върнем майките втората година на работа, за да не се деквалифицират и за да повишават доходите си, като им даваме безплатни и ясни детски градини от една страна, от друга страна им казваме, стойте си вкъщи, защото вие ще получавате по-висока заплата, отколкото е една много голяма част от работещите в момента. Наистина трудно е да се схване каква политика точно се провежда с подобни противостоящи си, поне според мен, мерки. Благодаря ви много за това участие. Станислав Попдончев, заместник-председател и главен финансов директор на Българската стопанска камара.